Тази година популацията на комари, на кърлежи и на бълхи във Варна е изключително голяма. Това е заради огромните количества дъждове през сезона. По нашите географски ширини се появиха и така наречените тигрови комари. Какво трябва да знаем за опасните насекоми и какви мерки предприема местната власт в града, за да ограничи тяхното размножаване? Това ще разберем в следващите минути от предаването от госпожа Антоанета Тончева, директор на Общинското предприятие Дезинфекция, дезинсекция и дератизация, която приветствам с добре дошла в нашето студио. Госпожа Тончева. Добре утро. Има ли постъпили сигнали от РЗИ и Варна до ръководството и до ръководената от вас общинско предприятие за наличието на тигрови комари? Този така проблем, който много се говори във Варна в последните месеци. Каква е ситуацията с тези тигрови комари? По моя сметка, ние тигрови комари във Варна си имаме поне от 10-12 години. Само че тази година се заговори особено интензивно за тях, да. Имаме потвърждение от РЗИ, че ги имаме тигровите комари, но, както казах, ние си ги имаме отдавна. Друг е проблема. Проблема е, че за първи път, поне от 15 години, във Варна се разви популация на комари с толкова висока сезонна численост. Точно както ви казахте, благодарение на изобилните дъждове юни и юли, образуваха се много нетипични, локални, малки биотопи. Например, хавра с много храсталак, с обрасли дървета, под дърветата и храсталака локви вода и една такава малка локва може да бълва комари в неизборими количества. Те са и трудно откриваеми, тези биотопи. Трудни са да ги обхванеш с планови обработка общо. Обработки общо взето, те се обработват, когато гражданите подадат сигнал за необичайно голямо струпване на комари в определено место. Такъв локален биотоп може да бъде една кофа с вода, забравена. Един забравен резервуар, каквито има много в вилните зони. Може да бъде, както казах, една кална локва, която не изсъхва. Точно тигровите комари, те са от рода Aedes. На тях не им трябва кой знае по-голямо количество вода. Те могат да се развиват дори и в кал. Да. Така че всичко това са предпоставки за първи път от толкова години на толкова висока численост на популацията комари. Тоест, общо е висока числеността, в това число... А дали са тигрови, дали не са тигрови, това просто няма значение. Тъй като болестите, които пренасят тигровите комари, те пренасят много болести, но ние ги нямаме тук. Да. Както имаме маларийни комари, ама си нямаме малария, освен на някой вносен случай, да речем. Тоест, има неоснователен страх у хората? Има неоснователен страх. Да не говорим, че половин Варна тръгна да определя тигрови комари. А те се определят под стереоскоп. Тоест, не могат с просто голямо, околния. С голямо увеличение се определят, да. Какви са, така да кажем, външните им белези по някакъв начин? Верно е, че са шаренки, ама те повечето от видовете Aedes са повече или по-малко шарени. Характерни са белезите, пак казвам, те се виждат под голямо увеличение. Какви опасности крият за здравето? Те казахте, че болести, които обаче ги няма тук, т.е. не са опасни. Така, те пренасят денгата, западно-нилската треска, за която има вече доказателства, че около нас има случаи, констатирани на заболели хора. Но при нас няма такива случаи. Все още няма, да се надяваме, че няма. Да се надяваме, че няма. Казахте специално за популацията на комарите, че обработката става след сигнали на граждани. Имаше ли много такива сигнали? Обработките са два вида. Първите са планови. Плановите обработки, с тях обхващаме големите паркове, като Морска градина, Спарухово, парка Владиславово, Младост. Те са си редовни, те се си правят още в началото на сезона, след това се повтарят. И обикновено това е било напълно достатъчно. Други такива стандартни и планово обработвани места са деретата, например, варненските, които са един основен биотоп за комари, особено при такъв сезон, какъвто беше тази година. Това са плановите обработки.
Всички останали са по сигнали на граждани, да, които тази година бяха огромен брой. Тоест много сигнали тази много година. Сигнали, много сигнали, защото се разви популацията комари. Да. Да поговорим малко и за кърлежите и бълхите. Също така тази година, може би отново заради атмосферните условия. Точно така. Помогна им много сезона. Благодарение на на многото котки в Варна, ние бълхи си имаме поне от 2-3 години, така в голямо количество. Но влагата благоприятства тяхното развитие. И тази година си ги имаме също в големи количества. Това става най-вече там, където така добри хора, които обичат животни, в което няма нищо лошо, разбира се, ама като обичаш животно, го взимаш къщи и си го гледаш, се грижиш за него там. А когато започнеш да го храниш и то започне да се размножава неконтролируемо, което се случва през 2-3 блока във всеки един квартал. Абсолютно. И тогава, заедно с това неконтролируемо нарастване на котките, на броя на котките, съответно бълхите нарастват и има много бълхи. Тоест, всъщност и хората тук имат до някъде принос. Точно, основно. За ситуацията на бълхите. Там как се справяте с този проблем? Имате ли сигнали? Там, да, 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 имаме сигнали. Обработва се, но при бълхите е малко по-сложно, защото те снасят яйцата си на порции и дори да ги напръскаш през деня, днес, да речем, обработвате и пръскате и всичко, което се е излюпило, умира. След 2 дни на същото место може да се излюпи следващата порция яйца. И отново ще има бълхи. Затова е по-трудна е борбата с тях, като имате предвид, че пък и не може да се третира и не бива да се третира, да речем, през 2 дни, както правят много хора, защото по този начин се създава резистентност в всички оцелели, да, екземпляри. Казахме за третирането, с малко ще поговорим за кърлежите, но отново да се върнем на темата за комарите. Там с какви препарати третирате? Да, да, да. Правите обработка опасни, представляват ли те някакво опасно за хората, да кажем все пак? Не, всички препарати, с които ние работим, са от трета група и те задължително, да, са, трябва да бъдат пригодени за работа там, където ще има и хора, и деца, и домашни животни, и така нататък. Така че препаратите са най-ниската, нискотоксичната група, адаптиране са за работа при хора. Е, разбира се, не е желателно някой да изкъпем с препарата, което не бива да се случва. Да. И трябва да се внимава. Кърлежите. Тази година и при тях имаше и при тях, така сериозен бум. И при тях имаше, и на ухапванията, да, много голям брой ухапвания, да. Просто от толкова години, може би последните 6 години, тази година е с най-високия брой ухапвания. Над 100 беше, имаше един момент, в който, да, да, над 105, 110 чина. Да. Това обикновено са пиковите моменти, да, които са май и юни. Но обикновено до средата на юли, при нормален за нас сезон, какъвто този не беше, до средата на юли рязко намаляват ухапванията от кърлежа, докато тази година продължиха, включително и август имаме ухапвания. И то в по-голямо количество. Обработка. Това са от данните на РЗИ, ние поддържаме с РЗИ и връзка тясна. Приключиха ли обработките срещу кърлежа? Да, да. Те са две планови, които се правят април и до края на юни. Обхващат се парковете, големите паркове, обхващат се детските ясли, детските градини, училищата и детски площадки и спортни площадки. Те са плановите. Пространства там. Между блоковите пространства, да, по сигнал, там също обхващаме. Имахте ли сигнали там в тази връзка? Имахме. Бих казала, че най-много те бяха юни месец. Да.
Да, когато е и пика на кърлежите. Да, защото и тук в нашото предаване много хора се оплакваха и то най-вече от това, че много, на много места в междублоковите пространства не е окосено, доколкото знам там. Е основната профилактика. Профилактика и трябва да имате стиковка с еколозите съответно. Да, имаме си. Имаме си такава стиковка. Те ни се обаждат къде са изкосени, къде е на... всичко е направено, къде са изнесени тревите, за да можем ние да се намесим и да обработим. Но приоритета са това детски ясли, детски градини, детски площадки, спортни площадки. Там, където се събират повече хора. Така, пръскате ли в момента срещу някакви вредители в момента? Всеки ден. Всеки ден. Срещу комари, срещу бълхи, срещу оси, стършали. Но това не са вече планови, това са по сигнали на граждани. По сигнали, както и на обекти, където действително има реална опасност да се развие популация. Да. В този ред на мисли, разполагате ли така вашето предприятие с достатъчно ресурс, човешки специалисти, за да покриете нуждите на варненци? Да, малко са дезинфекторите, така е. И по всяка вероятност ще обучим поне двама още, за да ги назначим, защото петима, колкото са те за цяла Варна, са си малко. Пет човека за цяла Варна? За цяла Варна, да. Добре, как успявате, когато, примерно, има повече сигнали, така по-голяма интензивност? Сега имайте предвид, че успяхме да се здобием с много хубава техника. Успяхме да закупим пикап кола, върху която е монтиран един агрегат за топа и студен аерозол, както и за УЛВ. Това са обработки с утрени сакубем, т.е. има много голяма разпръсквателна способност и икономисва препарат, т.е. не се уврежда толкова и околната среда. Това помага много за широкомащабните обработки. Да. Много. За градините, парковите, големите. Прекрасно. И с много висока ефективност. Така че това помага. И то много помага. При предишни ваши гостувания, госпожо Тончева, сме говорили много за въпросната средиземноморска цикада и борбата срещу нея. Успя ли планът ви последния, който споделихте там с малките оси? Да, с усичките паразит, които са паразит върху цикатата. Да, бих казала, че да се разви много добре популацията на усичките. Пазим си ги. Там, където бяха разселени, не сме и пръскали, защото нали, препарата ще повлияе на осичката. И тази година, специално в морска година, градина и в Аспарухов парк, положението беше много добро. Дойдоха и наблюдаващите доценти от Гърция, които установиха, че популацията се развива много добре на самата усичка и е постигнато биологично равновесие между паразит и гостоприемник, което е най-важното в случая на една биологична борба. Която е успешна, така да разбираме. Също, която е успешна. Също средиземноморската цигара. Въпросните уси представляват ли някаква опасност за хората? Те са много манички. Те са много манички и никого не могат да ожилят, защото самото им жило е много дребно. Като кажем оса, нали си представяме сега вече? Но да, хората като кажат оса, си представят голямо шарено жълто. Не, да. Това е микроскопично, вижда се с лупа, може да го видите само. Много е маничко, то е много по-маничко от цикадата, няколко пъти по-маничко от цикадата, както по принцип всеки паразит е по-малък, много по-малък от своя гостоприемник. Сега след край на летните месеци, какво предстои пред вашето предприятие? Обработки срещу гризачи? Срещу гризачи, точно така. Да, октомври месец започваме. Ще се обработи каналната мрежа на Варна и деретата, които са основните биотопи. Това се прави през есента, когато е есенната миграция на гризачите и през пролета, когато е пролетната. Това е най-подходящото време за масово деретизиране. Да. Не сме пропущали до сега сезон и мисля, че си има ефект. Да. Специално при гризачите очаквате ли при тях да има някакъв пик на популация? Или... Не, там не, си е би трябвало, да. Разбира се, контролните изследвания ще покажат. Има 100 контролни шахти, които
пролет и есен проследяваме, за да видим сезонна численост. И това ще покаже, но не очаквам кой знае какви сътресения, да. Драстично увеличаване. Освен плановите обработки, по сигнали на граждани ще продължите да работите, да, за гризачите. Винаги. Добре. Госпожо Тончева, благодаря ви за това гостуване. Така, за полезната информация, която дадахте. Много беше важно наистина, защото, както казахте, специално за тигровите комари си говори много. Хората се притесняват, че носят зарази, че са опасни, но както разбираме, всъщност не са чак толкова страшни, колкото ги изкарват. Не, просто са неприятни, като всички комари. Като всички останали комари. Благодаря ви за това гостуване. Желая ви успех в начинанията.